Ела, моето момче. Ела, оле! Оле, как играе това момче, бе. Най-веселото момче. Я дай пачето на мама, бе. Дай пачето на мама. Дай пачето на мама, Дарки. Дай пачето на мама, бе. Дай мъничкия ми, дай пачето на мама. Дарче. Дай пачето. Оле, виж сега Бончо какво ще направи. Дарки, внимавай. Къде си, мамо, къде е? Оле, какво го прави? Оле! Виж, бе, като ще го хапе ухото. Остави го да си играе с пачето, де, Боньо! Боньо! Браво, моето момче. Така. Браво, ма. Браво. Дарки, ела, Дарки.